И здравейте, приятели, аз съм MHX Gaming и днес ще ви задам няколко въпроса. Те са: дали искате да започнем една поредица на PES 16, тя е свързана с Европейското първенство, и ако е така, дайте по един лайк и долу напишете с кой отбор искате да започнем това. Също така, може да не само аз да снимам така с микрофон и мой приятел, братовчет, така казано. Та, ако искате, напишете като коментар, дайте лайк. И това беше от мен. Дано ви е харесало. Дано ви е харесало. Боже ми, днес какво ми става. Ако искате, палец нагоре и коментар с кой отбор искате. Аз ще започна. Срокът сега. Аз ще го кача в 10:30. От сутринта до 10:30 срокът. Не, ще бъде по-късно, аз ще видя, ще кача клип. Това беше от мен. Довиждане.